И така, здравейте YouTube! Днеска ще снимаме на терария в сървър. Тук с мен е някакъв си там циганин. Споля 34, бе. Да. И днеска ще оцеляваме в терария. Може би той ще сме някога си. Да, някога си. Да бе, някога си бе. Нали знаеш, че крилата ти се изтощават? Кое? Крилата ти се изтощават, нали знаеш? Да. Би ми подемич. Я тук ти да се правим. Абе, я не ма бие циганин. Я не ма бие циганин. Ти нямаш меч, нали знаеш? Имам. Какъв Да, бе. меч? Начален? Да. Само ги буда. Не мога да ти дам. Аре. Искаш да ти дам един пистолет? Да. Чай Да да си- си звънят по скайпа. Махам ги. Ето, искаш ли го? Да. Ето ти го. И сега ще ти дам патрони. Найс. Найс, кефи. Мерси, бе. И аз се стреляй с него, и аз се стреляй с него. Чики. Чакай да го сложа на... Къде са? Той къде са слага? На барчето от 1 до 0. Отгоре, където са ти. Да. Нямам патрон. Нали ти дадох? Едно хорофите булец. Аха. Служи си го на амо, до коинц. До коинс? Да, от дясно, където ти пише амо, и там си го служи и сега стреляй. Добре. И аз се стреляй. С какво се стреля? Пише ми, че нямам 0 отдолу пише. Ама имаш ли едно хорофите булец? Хорофит е булес. Да. Не имам Ammo Material Bot Class and Animal Blade. Нямаш ли хорофите булец, бе? Не. Нали ти дадох? Не си бе. Не съм. Еми, ари, идвай тук, сега ще си правим къща. Къде? Еладе? Трата на деда. Това се. Цъкни на десен бутон и виждаш там има два меча, нали? Да. Там има някакви такива синьо-червени щитове. Да. Цъкни на синия. На синия щит. Да. Готово. Виж сега на колко метра съм от тебе. Да, не знам. Виждам. Само тебе кацам. Ето. Гъс. Кажи ба. Значи аз съм рейндж, да знаете. Аре, почваме ли? Еми, да оцеляваме някъде ето тук. Някъде ето тук да си направим къща. Не в пустинята, ето тук. Да. Айде сега първо да примахнем дърветата. Почваме. Имам да съберем малко дръвци. Готово. Да знаете, познаваме се от няколко часа. И почваме. Почна къщата. Да, бе, почваме. Почвай. Аз ще направя един крафтинг тейбъл. Направи, бе. Направя. И го служи на земята, например, можеш. Не си го направя, бе. Ще го набрал, бе. Ще го набра в газа. Порече. Значи го да се кефиш. Служи го на земята. На земята. Окей. Окей, бе. Чеки само къде да се въоръжа с цигански работи. С цигански работи, че почнаха да ма бият циганите. Аз в момента строя къщата за тебе, не знам. Да, оставя, бе. Тук ще се справя с тези цигани. Нали имаш патрони? Имаш уж патрони. Имах уж. Грешка. Имаш ли торчове? Не. Аз имам. И брал. Ти човек развит до безбожие. Готово. Така. Тъй, точно. Оцелих го. Я да видим.
Къде го набрах тос? Къде го набрах тос? Човек, аз бия слайм с топка. Готово! Циганин. Сега трябва да направим врата. Остави workbench на земята. Добре бе, workbench. На, чипса. Тъй. Трябва да се крафтна нещо като циганско. Тъй, сега си правя нормалните торчове, а не оранжевите торчове, защото аз имам оранжеви торчове. Аз Знаеш, ще взема. знаеш кой е оранжев торч? Какво? Това където е на земята. А тия са обикновените. Аз, нали, съм леко по-развити. Зато. И хора, няма хак за терария. Да. Само дет сме в сървъра. А? Само дет сме в сървър, нищо друго не хаквам. Бъзната, бе. Скоро Тъй. ще се... Сега какво трябваше да правя? Не знам. О, да, верно. Врата. Врата, да, Аз врата. направих вече. Аз искам да я сложа, защото мога да си го позволим. Тъй, врата. Да. Ще те убия. Ще те убия. Бре, къде е този цигански слайм беше? Не знам, ще го накъсвам от бой. Уит. О, мага, това е прекалено ниско. Все едно не сме играли терария. Айде, честито! Честито имаме си къщичка. Направи едно столче. Направи едно столче. Ще направя и фърнес, защото, нали, да смелтваме работи. Да? Едно зомбе идва към нас. Да иди. Ще ми лапа хуй, ако дойде. Да, почна да би по вратата. Да би! Да излезна ли да започна. И така, мисля, с малко да предпочвам с припълно. Да го направя малко да го. Имам 740 стени, които в момента ще ги опрача. Я го пискай тук да те стила, не бе. Знаеш колко ма плашиш коста, бия с workbench. Абе, защо имаш втори workbench, бе? Бадя, те са крафнаха. Чакай сега. Сега ще правя втори етаж. Почвай го. Аз почвам. Ти учи и са би, например. Ай, нати меча ми. Нати меча ми, после ми го върни. Къде? Къде го дропна? Ето. Ако не ми го върниш, ще те убия. Ако не ти го върна, значи ще си го вземеш вънка. Напримерно. Обаче... Колко демидж ще би това? Кое? Колко демидж би? Не, значи да. Да. Чай, сега ще кажа. На мен ми би 99. Сега ще кажа като заряне. Добре, че ако мога да се събера малко на 100. Ари, идвай ми го върни. Добре. Дойдат още някакви цигани. Тук те има един циганин. Чекай. Чекай да изтрепят циганите, де ти дойдат. Знаеш колко манират? Гледай ги, бе, цигани. Тей. Ще ви ги направо глаза. Ще видей. Не иска да се качи тук, тъй. Нали знаеш, че не могат да се качат дори да искат? Не знам, ама много ма дразнят и да ги гледам циганите. Гледай, аз ги бия от едната, а тия от другата идват. Вече нямам оръжие. И да. Дадох ти само ти да ги трепшета. Чакай, не мога да отворя. Мама, да ви цялостта. Зомбите го прецаках на клипа, ще видиш човек. Зомбите го прецаках много яко. Аз ако ти знам канала, ще е добре. Да, бе, ще ти го пратя после. И това мисля да е за този епизод. Веднага почвам следващия. Много кратък, бе. Да, знам. И така, до скоро. Виждане.